Здравейте, аз съм Радослав Вълов от Free Traders и днес 2 януари ще ви представя нашия първи анализ на валутната двойка евро-долара за тази година. За тези от вас, които вече са гледали нашите анализи, знаете, че на този етап според вълновата структура на седмична графика имаме два сценария. Единият сценарий е за незавършен двоен зигзаг, съответно W, с вече завършена Хикс вълна и в момента текущо развитие на вълна Y. Това е бичия сценарий. Според този сценарий двойката в дългосрочен период ще направи нов исторически връх и се придържаме към бичия сценарий до момента, докато цената е над 1.2042 и съответно вълна Хикс в зелено е завършила като сложна корекция WXY. Вълновата структура допуска и още един сценарий, той е мечи за наше съжаление към момента. Според него вълна Хикс в зелено все още не е завършила и тя ще се доразвие като двоен зигзаг, съответно W, с вече завършен Хикс в синьо, с върха в 1.4939 и текущо се развива тройка за Y, като в момента сме в корекция на падането от 1.4939, което по мечия сценарий ще остане тройка и няма да бъде пробит този връх. Други алтернативен сценарий тук е вълна Хикс в синьо все още да не е приключила и да се развие като странична консолидация, примерно триъгълник, и чак след това да последва тройка надолу, която ще пробие 1.2042 и 1.1875. Но на този етап по двата сценария ние сме във възходяща посока и за сега се придържаме към възходящия тренд, според който на този етап сме във вълна 3 или във вълна С. За сега разглеждаме покачването от 1.2042 съответно като вълна 1 или А, корекцията до 1.2660 е вълна 2 или вълна Б по мечия сценарий и текущо ние сме в вълна 3 или във вълна С, която все още няма структура на завършен импулс. Ще е на по-малката времева рамка. В момента цената консолидира на страни в последните седмици и тази корекция може да се разглежда като една четвърта вълна или дори една втора вълна. За сега ние от Free Traders очакваме да последва възходящо движение. Консолидацията, която беше последните седмици, дори може вече да бъде приключила и съответно цената да достигне стойности 1.3480, 1.35 за завършване на импулсът от дъното 1.2660. На този етап това е за сега от мен. Благодаря ви за отделеното време.